Добре дошли в ден четвърти. Известният психолог и психоаналитик Карл Юнг е въвел термина в психологията колективно безсъзнателно. Този термин е въведен, за да обясни онези наши лични убеждения, които сме научили от другите. Съвкупността на тези убеждения съставлява колективния еталон, по който ние се водим, когато търсим отговор на въпросите, свързани с живота и неговия смисъл. Когато се свържем с висшия си аз, търсейки водач по пътя ни, ние започваме да живеем по наш собствен еталон и се откъсваме от външните правила и мерки и живеем в живот с чисто съзнание, използвайки безкрайните му възможности. Докато обмисляме нашето разбиране за изобилието, можем да осъзнаем, че социалното ни обуславяне ни е накарало да вярваме, че ресурсите са ограничени и че не всички от нас можем да получим достъп до тях. Вярваме, че без усилие нищо не можем да получим. Приемаме за нормално ограниченията в материалния свят и приемаме, че самите ние сме с ограничени възможности. Независимо как определяме изобилието, дали като материално богатство, любов, приятели, слава или признание, ние проектираме върху него идеята, че е ограничен ресурс. Няма го или няма да го има повече. Изчерпане. Вероятно, това е бил и вашия опит по време на живота ви досега. И изобилието вече изглежда неуловимо за вас. Обаче, ако се идентифицирате като част от чистото съзнание, част от духа, който пък е част от безкрайното поле от потенциални възможности, тогава ще осъзнаете, че истинското изобилие е естествен, природен феномен и съществува. Ние сме част от чистото съзнание, където всичко е възможно. Защото там царуват законите на саморазвиването, саморегулирането и самообогатяването. В тази реалност вие сте този, който избира настоящето и бъдещето. В този момент, сега, какво избирате? От какво имате нужда? Заслушайте се във вашите мисли. Попитайте сърцето си и ще чуете отговора. Докато колективното съзнание се е настанило във физическия свят, това на разума и материята, чистото съзнание живее в паузите между мислите ни. Това е основата на цялото съзидание, мястото, където може да израсне всичко, което искате, от което се нуждаете или за което мечтаете, без ограничения. Приемете вашата истинска същност и своя висш аз днес, точно сега. Оставете след себе си вашето минало и предварително създадени представи в ума си. Игнорирайте
социалната хипноза и социалната желателност, докоснете се до универсалния ум и се потопете в трансцендентната реалност на тишината, чистото съзнание. Отделете минута днес, за да помислите за ситуация, в която мислите и вярванията на другите са оформили вашето възприятие, и обмислете нов сценарий, по който е могло да се случи всичко в най-високите ви очаквания. Запитайте се, какво избрахте лично вие в тази ситуация и какви нови решения можете да направите от тук нататък, които ще ви помогнат да реализирате новите си цели. Докато навлизаме в днешната медитация, да се концентрираме върху днешната мисъл. От този момент нататък аз каня безкрайното изобилие в живота ми. От този момент нататък аз каня безкрайното изобилие в живота ми. Ахам Брахмасми. Ахам Брахмасми. Нека да започнем. Моля, разположете се удобно, леко облегнете ръцете на колената си или ги поставете до тялото. Нека гърбът да е изправен, раменете отпуснати, главата лека и отпусната. Дишайте леко, все по-дълбоко. Затворете очите си и наблюдавайте дъха си. Вдишайте и издишайте. Вдишайте и заедно с въздуха, който вдишвате, се пуснете навътре дълбоко в себе си, чак до мястото, където се срещате с вашия висш аз. Не мислете за нищо и никой, а ако започнат мислите да се разсейват, ги върнете към мантрата за деня. Ахам Брахмасми. Наблюдавайте дишането си. Нека то рисува приливи и отливи на спокойни морски вълни. Вдишате и вълната се отдръпва навътре в морето. Издишвате и тя се разлива в пясък. Пуснете мисълта свободна да се рее и просто следете ритъма на дишането си. Как прилива и отлива като морската вълна. С всяко издишване си позволете да се чувствате все по-отпуснати и спокойни. Нежно интегрирайте мантрата за деня във вашето дишане. Ахам Брахмасми. Повтаряйте я на ум, докато тече вашата лична медитация. И ако се загубите в мислите си по време на медитацията, моля, върнете се към думите на мантрата. За начало и край на вашата лична медитация ще чуете нежната сила.
It's time to release the mantra. Върнете се към себе си, влезте обратно в тялото си, усетете неговите граници, размърдайте ръцете, пръстите на краката, усетете главата си, врата, рамената, починете си и когато сте готови, разтъркайте дланите си една в друга и покрийте с тях очите си. Тогава ги отворете. Добре дошли в деня си отново. Продължете вашия ден или нощ и носете мантрата като убеждение в себе си. Фокусът във вашия ден е върху мисълта. От този момент нататък аз каня безкрайното изобилие в живота ми. От този момент нататък аз каня безкрайното изобилие в живота ми. Благодаря. Намасте.